какво остава купили? Ще ходим на Слънчака. Аз те повече никъде няма хода. Ай, стига бе, Сладур. Още ли им се сърди за инцидент от миналия път? Ще внимавам повече. Направо си ми налетя, какво ще внимаваш? Ама аз просто се подхлъзнах. Да, и ми го подхлъзна. Ще е в дъртия педерас. Искаш пътка, нали? Къде си, бе, Гани? Знае, че те безпокоил. Но танцор не ти ли трябва? Ще ти ме в телевизор! Аз съм най-добрата мъкаш. Не да ги биеш, Ростен, само стреляш. Оле, гайде малко по-спокойно. Как искам да изчукам тази бояна в кенепа.